Днеска влизаме на една тема многу важна. Многу важна. Това е стрелата за лък. За нас, за ловците, стрелата е това, който ще ходи на животното. Не е само на мишената. И това е много важно. Да избереме точно каква трябва да е. Първо, трябва да знаеме какво ще ловуваме. Ловуваме сарни, елени, прасета, ще ходиме в Африка за биволи. Има голяма разлика. Лъкът ще бъде едно и също. Разбира се, ако ще стигнаме да ловуваме слонове, трябва да е нещо различно. Но не говориме на крайни сега. Ние сме тук в България, ще ловуваме прасета, елени, сарни. Това е. И с тези животни може да използваме един и същия стрела. Не трябва друг вид. Първо, трябва да видим малко теория и таблиците, които фирмите дават и рекламират. Има много фирми, които произвеждат стрели. Има много. С други материали. Има карбонови, има алуминови и има и карбонови заедно с алуминово. Алуминови не използват вече за лов. Ще видим, има 2-3 варианти от широчина. Последните години това, което повече е на мода, да кажа, и рекламират е най-тясните, тези на 4 мм, 167 на инча. Другите, които е на 5 мм, тези са 204 на инча. И тези, които още най-обикновените, 64 горе-долу милиметра, тези са 246 на инча. От лъкът, който имаме, трябва да знаем, разбира се, колко е draw length, дължина, който държиме. Другото, трябва да знаем колко е силата, колко паунта. От тези двете неща, веднага може да влизаме в сайта на всяка една фирма, който искаме да купиме и да използваме стрелата и да видиме там и да намериме нещо много важно, както казваме, спайна. Какво е спайна? Спайна има статик и динамичен спайн. Това, което дават на таблиците от фирмите е статик спайн. Какво е това? Взимат една стрела 29 инча, слагат на някъде на 28 инча и на средата пуснат един тежест 2 паунта. И там гледат колко ще гане стрелата. И това е спайна, статик спайн. Тази статик спайн, който рекламират и дават на таблиците, почна колкото по-висока е цифрата, по-мека е стрелата. 1900 по 100 идва. Най-обикновено ние ловците използваме от 340 до 250. 250 доста твърда, 300 е малко по-мека, 340 още по-мека. За тези хора, които използват деца или жени, които нямат много мощни лъкове и са по-каши, може да използват и 400 и 450. Почти на всичките фирми тези са същите като фигури. 300, 340, 350, 400 или 250, 200 и нататък. Много важно е да избереме това. Говорим за статик спайн. Има, както казвам, и динамичен спайн. Тази динамичен спайн не е на таблиците. Тази може и трябва да разбереме ние каква е. Как това може да стане?
килограми, паунти, който държиме и от draw length, може да разбереме колко меко трябва да е това. Има 2-3 варианти, има ли инструменти, които може да видиме къде е тази спайн. Какво е спайн? Някъде тука, както въртиме, някъде на едно място е най-мекото, да кажаме, нездравото място, което гъна. Как да намерим това? И защо е важно? Важното е, защото когато стреляме, тативата дава сила отзад на стрелата. И стрелата не е пирон. Стрелата има вибрация. Искаме, ако може, оптимално, всеки път, когато излиза от лъкът, да излиза на едно и същ начин. Няма да излиза, например, така, или не знам какво. Затова трябва да намерим къде е този нездравото или здравото място. Това има инструменти, които пущаме и може да въртиме и да намериме. Много скъпи инструменти, повече нито на магазини нямат и на работилници и имат един начин как да намериме тук сами. Преди много години пуснаха вътре на едно леге с вода и въртяха и стрелата стои, както въртиш, ще върти сама и се стои на най-мекото. И веднага взимаш един маркера и пущаш так. Това е един начин. Другия начин е да използваме, да видим тук с пресата как може. Да дадеме сила и от двете страни и да видим как ще върти стрелата. Това е най-важното. Взимаме една чисто нова стрела. Стрелите идват така. Трябва да монтираме, има на опаковката и продават отделно части за стрелата и как ще държи върха на стрела. Взимаме преди да лепиме, преди да правиме нищо, една върха, тези, които ще тренираме и този част, който е инсерт, който е влезе. Взимаме две същите, този е инсерта, другата е върхата. Монтираме, слагаме така на ръка напред и същото назад. Както казваме, няма разлика напред и назад. Сега аз правих тук малко, една малка дупичка и от другата страна. Пуснаме тук. Хубаво е това да е инвелирано. Много добре. Но и малка разлика да има, няма никакъв проблем. И сега какво правиме? Гледаме стои. Прав. Даваме малко сила. Както даваме е като тетива, когато оставиме на лъка. И даваме малко сила. Оп, гледаме веднага, отива до мене. Идва до мене. Там е мекото. Да, оставиме малко, въртиме. Оп, даваме, отива долу. Мекото е горе. Да видиме, въртиме. Оп, отива там. Въртиме, трябва да видиме. Оп, тук е. Взимаме един маркер и правиме една линия тук. Ако искаме, може пак да пробваме. Оставяме. Даваме малко. Ако е точно там, да сме сигурни, може да видите как върти всеки път на различно място, но когато идва тук, отива долу и правихме тук линията.
Какво трябва да стане сега? Тази стрела с тази линия всеки път трябва, когато пускаме лъка, да е горе. Защото когато ще бъде горе, както даваме, оставяме от татива, ще има вибрация горе-долу и ще лети както трябва. Това, което правихме сега, трябва да правим с всичките стрели. С всичките. Няма да дадеме много да стане кръгло, толкова, малко. С всичките стрели правиме тази линия. И сега ще почнем да работиме с стрелите. Искам да кажа нещо, което забравих. Много важно. Стрелата продават на 32-31 инча. Трябва да намериме първо, това пропуснах грешно. Трябва да намериме първо нашия draw length и колко ще резаме стрелата. Това цялото, което правихме, трябва да оправиме, когато стрелата е рязана и готова. Не на 32 инча. На 32 инча има разлика от сега, който, например, това е 26 инча. Когато се е рязана, трябва да пробваме спайна. Не на цялото, на 32. Има разлика. Това забравих, извинявайте, но така трябва да стане. Едно много важно е да видим колко дълга трябва да е стрелата. От момента, който нямаме преси, нямаме инструменти, но сигурно имаме някой с нас. Може и дете, и жена, не трябва някой да има опит с това. И ще видим къде ще дойде тук стрелата. Преди много години старата школа беше стрелата да дойде толкова не вътре на райзера. Райзера е тялото на лъкът. Да дойде там, защото мислиха острието от бродхеда, от ловния върх, ще преце тук пръстите и ще реже пръстите. Но реално с новите лъкове няма това. И не искаме да губиме нито този част от стрелата, искаме да станат по-леки и може да резаме точно пред реста. И за това искаме да дадеме, например, 1 сантима през реста. И това искаме да видим сега. Ако ще резаме по-дълъг, може да промениме. Ако ще стане по-къс, не може да правим нищо. Затова трябва да сме сигурни. По-добре малко повече, ако ние сме сами и не може да имам помощ от някой, отколкото да режаме по-късо и да излиза. Много важно е това. Специално тази стрела има цифри и може да видим точно къде. Идваме тук до край. Гледаме там къде е. Аз мога да видя на 27 пред реста. 27 инча, разбира се. Оттам и нататък може да режаме. Не е по-късо. Ако искаме, може да оставим много малко. Няма нужда от повече, да стана 30. Няма никаква нужда. 27. Взимаме една стрела. Пуснаме. Тук, разбира се, има се нока. Новата стрела няма. Затова ще мердиме без нока и това трябва да калкулираме колко е. И гледаме това с маркера пак и правиме както трябва.
вече имаме колко трябва да режаме стрелата. Когато сме готови с рязана стрела, ще правим това, което правихме преди с спайна. Сега идваме на момент да режаме. Ако имаме стари стрели, които знаеме колкото беше draw length, не трябва да правим цялото от момента, който е лакът е същия. Само взимаме една стара стрела, например тази е една стара, тази е резачката. Много важно да имаме добра резачка или някой от магазина или някъде да ходи и да реже както трябва, защото това е карбонова и не искаме да ряжеме с трион или не знам с какво. Трябва да е резачката специално за тази работа. Пуснаме тук, регулираме резачката от тук на там. Тази стрела знаеме, използвахме до сега, знаеме точно е. Пуснаме тук, гледаме, всичко е наред. И взимаме новата, чисто нова. Гледаме. Сега трябва да видим първо как върти колелото на резачката. Важно е, гледаме, това върти така. Както ще пуснаме стрелата, ние ще въртиме оттам, обратно. Защото ще въртиме много малко да реже. Пуснаме там. Оп, това е. Сега е рязана, пробваме с другата, старата, точно. Браво! Това правиме с всичките. От едната страна имаме нока. Нокът влиза тук. От другата ще имаме инсерта, който ще влезе вътре и после там ще завиваме върхата. И двете места, и тази, трябва да е точно права, хоризонтално. Точна. Няма да има ъгъла. Защото отзад, ако има ъгъла, стрелата няма да стои на 90 градуса на тетива, се стои на ъгъла и разбира се няма да е точна. Същото напред, ако не стои както трябва на 90 градуса, както ще почне да лети, ще играе. И когато ще пуснаме ловния враг, който не е толкова симетрична като тази, който тренираме, ще има голяма разлика. И това е абсурд, ако ще използваме фиксирани ловни върхове. Там няма да може да имаме точност. Много важно. Как го правим това? Много хора, които режат стрелите по къси, като това е къс, 27 инча, режат и от двете страни. Защо? Не защото има някаква голяма разлика, но мислят от завода най-здравото място и най-твърдото е центъра. И затова режат малко и от двете страни и правят каквото искат точно дължината. Няма значение къде е тази лепенка. Тази лепенка е лепена от машината, може да е малко по-натам, не е на едно и също място. Няма значение където е лепенка. Това е. Имаме готово. Сега, как да правим това точно 90% градуса с това? Имаме едно друго устройство, тази от една фирма G5, който тук има
тази хартија којто може. Слагаме тука и вартиме. Треба да е и на двете места стабилна и вартиме. Не треба многу, готово. Същото од другата страна, кажахме и од двете страни многу важно е. Готово. И с една хартија чистиме. Најдобре е да имаме малку спирт, асетон. Сигурно всяка каста којто има жени, има. И малку од едната страна, малку од другата. Оставяме. Сега ние сме готови да почнеме да работиме, да строиме тази стрела. Од задната страна имаме нокат. Тука няма да пипаме нешто, само монтираме нока. Од предната страна ще монтираме елементите кои ще држат врхата. Всяка фирма има различни елементи и разбира се има и фирми кои не правят стрели, но само елементи. Разнообразие огромно. В Европа ништо. Всичко е од статите. Поручаме всичко од интернет. Сигурно ще губиме доста пари да разбереме какво е точно и по-добро за нас, но това е. Има три различни материјали кои используват. Има алуминиум, има стоманени, има и од титаниум, кои са полеки и поздрави. Разбира се, на друга цена. Треба всеки пат да знаете, че няма да использувате само една стрела. Ще использувате многу. Затова цифрата ще бъде различна. Ако беше само за 4-5 стрели, може да дадете повече пари и да оправите перфектни, најскапи, като джантите на колата. Те са само 4. Няма повече, може да дадете многу пари. Но тука е различно. Затова трябва да мислите од началото. И не може да правите 5 стрели с титаниум, 5 стрели с стоманени, 5 с алуминиум. Не са еднакви. И няма да летат еднакво. Многу. Това е важното, трябва да знаете. Всичките трябва да са еднакви. 100 стрели. 100 еднакви стрели. Е като куршумите, като патроните, които купувате. Ако купувате. Затова повече искат да прави релодинг, да станат всичките еднакви. Добре. Сега ще лепиме инсерта, когато ще държи тука главата. Или първото тази, който ще тренираме, или после ловния връх. Може да чистиме, ще вземаме тази, може да чистиме пак малко асетон, да чистиме и вътре, защото както рязохме, има и вътре останало малко. Чистиме не е много, достатъчно е. И ние сме готови сега. Сега, има две варианти да лепиме инсерта вътре. Едното е с лепило, който ще топлиме с огън тука, да лепиме. Тази едното, който може, когато искаме да махаме или малко да въртиме или разбира се да промениме нещо. От другата страна, по-стабилно, по-сигурно, може да лепиме с някакво лепачка, който е от епокси. Но трябва да знаем, после не може да преместиме. Какво е това? Защо да преместиме? Ще кажа нещо. Ако ние решихме, ще използваме с тази стрела за лов механични върхове, които са тези много симетрични, да, може да лепиме, защото няма значение как се стои, когато се завиваме напред.
Но, ако ще монтираме ловни врхове, които са с фиксирани острия и две, от опита видях, че тези не летят точно и много добре, когато стоят на ъгъла пред стрелата, когато е на лъка. Трябва да е или хоризонтално, или вертикално. Разбира се, когато завиваме нещо, повече пъти няма да дойде точно хоризонтално и точно вертикално. Затова трябва да въртиме малко. Някой ще каза, добре, ще въртиме отзад и ще дойде. Тук не може да въртиме отзад, защото преди правихме тази линия от спайна. Това с това трябва да е едно и също. Тази е теорията, но от моята опит работи и на реалността. Затова тази истина. Спайна, мекото, трябва да е и напредното, когато използваме такива върхове. Ако използваме механични, няма никакъв проблем, само спайна, монтираме и забравяме как ще стои напред. Добре, сега отиваме да лепиме. С топлото ще лепиме, това е по-трудно, другото слагаме, монтираме, оставяме най-добро 24 часа и ние сме готови да гърмиме. Но с топлото след половин час може да почнем да гърмиме. Как ще оправим това? Имаме една горелка. Стрелата, специално карбонови, не пуснаме директно на горелката. Не трябва да гори много, защото се развали материала. И не искаме, разбира се, да развали на тези места, напред или назад. Не. Затова горелката, запалката, всякъде имаме хартия, няма да цапаме. И лепилото малко въртиме, не трябва много количество, много малко, достатъчно е. Взимаме стрелата и не е стрелата там, това, но много малко, колкото може да държиме и слагаме и въртиме. Въртиме да влезе, въртиме и накрай так, готово. Не трябва повече. Сега този модел има и колар. Има други, ще видим друг вариант без колар. Малко сега, цак, толкова. И пак въртиме, да дойде до край. С ръка не пускаме така. Не. И готово е. Това е. Ние сме готови. Същото правиме с всичките. Правиме едно и също с всичките. Може да махаме с ръка това. Не е толкова топло. Да стане и хубаво. И е много хубаво стана. Това е готово. Може да пробваме, да видиме и с върха как е. Много хубаво. Готово. Това е готово. Няма да гърмиме директно. Ще оставиме малко. Сега идва един много важен момент. Всичките са важни. Както кажаме, всичките стрели, които правихме, 10, 20, трябва да са прав. Как може да провериме? Имаме един като инструмент, доста ефтин, има, разбира се, и по-скъпи, но няма нужда.
и ще въртиме тука да видиме как върти. Разбира се, не гледаме тука на средата, гледаме на крај. Как върти, така въртиме. И гледаме, много добре върти. Така, ако върти малко странично, повече пати е от лепилото, който е тука вътре. Какво правиме? Топлиме малко, може с запалка. Казахме, не искаме горелката там, защото се развали карбона. Малко и въртиме на ръка. Трък, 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 пак тука. Пробваме, не, още малко, лепилото да ходи всякъде едно и също. И пущаме така. Същото правиме с всичките. Фирмите, ще видите, с моделите имат един модел, например този от Gold Tip, Pierce. И имат 3 нива. Каква е нивата? Имат един ниво, който пише, това е straightness 006. Другото е 0025. Другото е 0001. По-стрейт. И разбира се, и цената е друга. Какво е това? Материалите, всичко е едно и също. Но качеството, как подработят на производството е различно. И този най-скъпото трябва да е и по-стрейт, право. И за това плащаме. Разбира се, тук може да провериме едното и другото. Но от моето опит видях да това е реалността не когато купуваме и са нови, но когато почваме да използваме, аз гледам тези по-скъпите държат повече и са по-прави от другите по-евтините. И за това трябва да знаеме. Но пак идваме обратно и казваме, няма да използваме една стрела. Много. И това е много важно. Този е най-важното за спортни стрели. Там трябва да, например, на 70 метра да са много точни. Там трябва стрелата да е много скъпа, когато състезува някой. И на индор, и на вътрешно състезуване, пак стрелата трябва да е много точна. Там, разбира се, трябва да дадеш повече пари. Същото е за патрони. Патроните, които е за спортна стрелба, са доста скъпи и наловните са по-евтини. Разбира се. И разбира се, не трябва ловците да платят 3 пъти повече една стрела, който е за състезателни и той ще използва на един елен и ще гърми на 30 метра. Това е. Ако иска, има пари да хвърля, да вземе тези стрели, които е за състезатели и да използва за лов. Тази е разликата. Малко две думи, говорихме малко с стрелите. Тази една стрела, която използват спортните за състезатели, за индор, за вътрешно, който е за близки разстояния, много дебела, но използвате бела не защото излети по-добре, защото там има нужда, когато удари е точно на линия на кръгла, да взима точки, защото опира там. Ако беше по-тясна, може да е извън. Само за това използват. И тези, които гърмят на много далече, на 70 метра, както на Олимпийски игри, е много малка, 4 мм, защото там не интересуваме за това, интересуваме да стигна там по-бързо, да има който, както казваме, flat shooting и да лети по-добре. За това е така. Малко теория, защо да имаме една тебела
и зашто да имаме една потјасна. Теорија прво, но реалноста е тјасната лети когато специјално има малку страницен вјатер, подобре и држи траекторија подобре. Другата, може да разберете, има поголям обем и с вјатер се играе повеќе. И треба да стабилизираме повеќе с пера, с помалки врхове и всичко е различно. Другото, којто видяхме од опита, тази тјасната 4 мм, когато дари животно, влиза, пробива подобре. Помалак диаметер, пробива подобре. Поголяма, има друго. Разбира се, ако ще ловуваме бивол и слон, може да искаме да е поголям, но искаме и да влезе и вътре повеќе. И там е друга цялата конструкција, с подверда, многу потеска, посилен лак, поблизо. Там няма да ходиме с 308 Winchester, ще ходиме с 500 Nitro Express. Различно е. Многу специјално. Сега идва момента да лепиме перата. Зашто да лепиме пера? Не може да стабилизира стрелата без пера. Разбира се, може да пробваме и да стрељаме, да, ще ходи, лети, никакъв проблем. Но, когато ще пуснаме тука ловния враг, абсурд. Не може веднага, върха, ще прави каквото иска. За това трябва пера. И от другата страна трябва повече от 2 пера. Не може с 2. Трябва да има минимално 3. И идва сега какви пера, размери, фирмите. Аз няма да говоря за фирмите. Тези са стотици фирми, всеки един каквото иска, рекламира и продава. Други материали, разбира се, синтетици са пластмасови. Няма да говорим с перата от птици, които използват на класически лъкове. Тук ще използваме, ще говорим само с тези, които монтираме на ловни. И защо по-малки, защо по-големи, защо по-високи? Добре. Това има да прави с какво ще монтираме напред. Върха. Ако стреляме само, тренираме с тези върхове, няма много нужда. Колко дълго ще бъде, колко късо и ако ще по-леко, не. Нужда има голяма разлика, когато пуснаме ловни върхове. Защото как лети стрелата, това е напред и това дава къде да ходи. От другата страна трябва да стабилизира перата и да ходи там, където искаме. И това, разбира се, има някакви теория, всеки един каза каквото иска, но трябва проба. Проба, грешка. Колкото по-голяма, когато говорим за голяма, повече пъти говорим с по-висока. Да има височина. Пера, толкова по-стабилна ще бъде. Може да кажем, добре, защо да говорим и да търсиме по-малки и по-ниски, директно монтираме най-високата, най-голямата да е 100% стабилно. Да, разбира се, но идваме на други неща. Колкото по-тежко слагаме назад, толкова нестабилно стана напред. И сега има нещо друго, което е пак на английски, FOC, Front of Center. Колко тежко трябва да е напред стрелата. Колко тежка трябва да е напред. Това е много важно за ловците. Ние не искаме само да лети и да удари животното. Искаме и да пробива, да мина. Това трябва да имаме
толкова, да бъде толкова тежко напред, толкова да има сила да пробива. Разбира се, както не трябва много трудно да мислите, колко по-тежко, толкова ще пробива. Да, но няма да лети далече. Искаме всичко да имаме. Искаме да имаме един куршум, колкото да е флат шутинг, много голямо, много мощно и да гармиме на 1 километр. Не е всичко лесно. Има една формула, която калкулира този front of center. Тази формула малко сложна е, но не трябва да знаем, разбира се. Влизаме в всяка фирма в интернет, има и слагаме два варианти само. Едното е колко дълга е стрелата от тук, отвътре от нока, не край от карбонова, отвътре от нока до край на карбон. До край. От нока до край една и другото пуснаме тука. Например, влизаме пак. Това. И с един маркер тука на ъгъла и гледаме къде стабилизира. Хоп. Малко там е. Разбира се, може да правим и така, но не е точно. И мерниме това пак с нока. Пуснаме тези две цифри в формула и излиза 1%. 10%. FOC е 10%. Какво е оптимално? Теорията е от 7 до 15 стрелата ще стабилизира и ще лети добре. Да, но не искаме само това. Ние искаме да пробива. Трябва този процент да е високо. Колко високо? От опита видяхме повече от 11, 12 до 16 е оптимално. Ако е повече от 15-16, сигурно ще пробива много, от другата страна ще губи много траектория. Няма да стигна и траектория ще бъде много голяма. Не искаме толкова. Ако ловуваме много близо, например от чакалото, който няма да гармиме на гората, едно чакало на 25-30 метра, може там тази цифра, този процент да е по-голям. Може да стигне до 20. Не е проблем. Ще пробива повече. Да, там може. Но ако ловуваме на ход и ще искаме да гармиме на 50 метра, трябва да лети малко по-далеч. Не искаме толкова време да стигне стрелата там. Защото животите усещат, чуват нещо, може да легнат, да мине, искаме да е по-флат шутинг. Затова най-важното е да разбереме там за ловците близо до 15% да е това. Как ще оцелиме това? Това не е трудно. Ще почнем да пуснем тежести. Например, ще избереме тези пера. Ще казвам защо тези. Тези пера, колко са, имаме тук. Трябва да имаме една много точна везда. Пуснаме тук. Гледаме. Това е 280 грейна. Ние на грейна искаме, защото има повече детайли. Не на грам, на грейна. Толкова. И това колко, и върха ще бъде тази, и стигна колко, почти 400 грейна. Да, но това ще бъде там. Как ще разбереме? Има пак формули, пак в сайта, който дава всичките параметри. Колко дълго, колко беше тежко това, преди да монтираме, пуснаме тук и гледаме. Това е 12.7. Пускаме този
вавшајта на формула. Колко е това врха, толкова. Колко е нока, толкова. 5 и 1. Колко е един от перата, тези не могат да са различни. Трябва да са еднакви перата. Не да пуснем от едната фирма един модел, от другата от друго. Трябва да е симетрично. И пуснаме всички тези параметри и разбира се една много важна. Един много важен параметр, този е теглото на самия сафт, стрелата, който избрахме тази спайн, казахме от таблиците за draw length, за силата на лаката, тази е 300 спайн и гледаме от тази фирма, повече пишат тук горе, има една цифра GPI 9.1. Какво е това? Grain per inch. На 1 инч 2.54 сантима, това е 9,1 грейна. Пуснаме и това, разбира се колко дълъг е от карбон до карбон на тази и там так излиза теглото, който и ние може да оправим теглото, но излиза FOC, Front of Center, процент. Ако излиза 10 и искаме повече, какво трябва да правим? Този трябва да е малко по-напред. Какво? Повече тегло напред. Как да правим повече тегло напред? Тази върха е 100 грейна. Има 105, има 125, има 140, 150. Почнаме и слагаме. Разбира се, пуснахме 150 директно и стана 17%. Да, но стана много тежко, не лети много. Там трябва играчка. Не може вътре в къщи да решиме това. Разбира се, се строиме нещо, който под таблици са оптимално, но пак после трябва да излизаме и да пробваме. И да видиме. Какви пера? Пак да дойде на перата. Решихме, ние ще ловуваме повече прасета. Животното, знаеме, всичките имаме много здраво, кораво, не е нещо, не е сарна. Иска сила. По-добре е да използваме фиксирани върхове и ако някой иска с две острията. Много трудни тези да регулираме, но разбира се, убиват, сигурни сме, няма да мислиме ако има кокали, къде ще удариме. Тези са малко по-големи. Взимаме върха и гледаме широка, дълга. Трябва нещо повече тук. Отиваме тук от фирмите и гледаме, този ще стане. Високо добре. И избрахме това. Добре, супер. Гледаме и цената е добра за нас. Всяка фирма, всеки модел има друга цена. И казваме, една стрела, минимум 3 пера. 12 стрели има по 3. Трябва да мислиме тези всичките неща. Защото накрай ще губиме сметката. И трябва постоянно да мислиме и минимум 10% плюс повече от всичките тези консумативи. Те са консумативи. Добре, и решихме това, пуснаме пак, идваме тук и гледаме колко е теглото. 7.7. Аз лично, когато монтирам правя моите стрели и всяка една от перата, аз теглям и гледам да са еднакви. Защото тази от едната фирма и трите, само цвяти. Ако ще пуснете тук, нямат същото тегло.
И когато идва тука назад, не искаме едната да е 6 грейна, другата да е 7, од другата страна да е 7,3. Няма голяма разлика, но един грейн има разлика когато е тука и стабилизира. И затова всяка една аз теглям, това е 56, аз има една хартия писа еднакви, тези три еднакви ще пуснаме. Готово. Сега една друга история. Всичките писат, говорят и няма едно решение. Колко пера? 3, 4, 5, 6, казваме. По-малко 3 не може, няма да стабилизира. И няма да говориме с повече от 4. Абсурд. Сега, последната година в Штатите, защото не знам, искат да продадат малко повече от перата, почнали да рекламират 5. Да монтираме 5. Разбираш, ако монтираме и 10, по-стабилно ще бъде, но как ще лети? Колко далеч ще ходи? Защото ще прече тук. 3 или 4? Няма решение. Проба, грешка. Какво монтираш напред, това толкова трябва да монтираш назад. Сигурно с 4 пера, от моята опит пак, и от тези, които гледам, за лов е по-стабилно от 3. И можеш с 4 и да монтираш и малко по-ниски и по-малки. Защото са 4. От другата страна, разбира сега, пласташ още една пера, сметката е по-висока, по-дебела, сигурно, и даваш и подеш повече тегло назад. Още една пера. И трябва колкото, ако искаме аналог да правиме, ако слагаш един грейн назад, да имаш, например, 15% FC, ако слагаш един грейн назад, трябва 9 напред. И за това не мога да кажа 3 или 4. Аз искам, харесвам с 4, за това намерих една фирма, един модел, който е по-лек, да имам 4, колко тежат 3 от другата фирма. И това е. Това е решението как ще строиме стрелата. Разбира се, имаме на едно друго. Говорихме началото за спайн. Колко стегане, както. Колко тегло даваме напред, повече, за да спечелиме на този FOC, толкова по-меко ще стана. Защото ще може тегло там, по-меко. И може да стигнаме на момент, който стрелата не е за нас. Не може да е стабилна, защото нашия лак е много силен, много дълъг дроленг и това стана много меко. Трябва да ходиме на по-нисък спайн, по-твърд. Това е много важно. Трябва да знаеме. Не каквото е. Това, което може малко да коригираме там и да сме по-сигурни, е да резаме по-късо. Колкото може. Защото колкото по-късо, толкова по-твърдо ще бъде. И може да монтираме малко по-тежко напред. Тези неща, добре, ако има някой опит, да говори с някой друг за първия път, какво да купи първия път. После сам ще избере и ще разбере какво точно трябва. Но тук не е като патроните на пушките. Няма стрела за всеки един готова в магазин. Няма. Трябва някой да прави точно за тебе стрелата. За твоето лак, за твоята сила, твоето draw length, няма готови. Не е като патрони, взимаш една кутия, работиш, отиваш за лов. Не, тези някой трябва да оправи за тебе. На ръка. Няма готови. Това е много важно. Никой няма да купи директно готови стрели от магазините. Само ако магазините правят по поръчка.
се дадеш точно, аз искам тези пера, тази стрела, тази фирма, този шпайн, тези компоненти, само там. Само така. Не може да ходи в Декатлон, да купи готови стрели и да ходи на лов. Не, абсурд. Може да има инцидент. Не говорихме од началото, но в Штатите има една организација и кажа, тази броиха, не трябва да гармиш по-лека стрела с лак, којто стрелата, теглото од стрелата да е 5 пати по-малак од draw length. Например, имаш 70 паунда draw weight, 70 паунда draw weight, 5 грейна на 70, веднага 350 минимум. Ако ще строиш една стрела 320, може да имаш инцидент, да счупи. Това е најважното. 5 грейна на паунда. Това е од Штатите, од организација, 5 паунда на грейн. Разбира се, 350 за един sa 70 паунда, 350 грейна стрела, няма да има и добър FOC за лов. Ще бъде много лека, ще лети много бързо, далече, няма да пробива. Това е. Сега, да видим как да лепиме тези пера тука. И къде? От момента, който слагаме нока, къде? Тука, край назад, по-напред. Къде? Колкото по-назад, толкова няма да прече, когато пуснаме лъка. Тук, ако имаме брада, ако носиме дрехи, ако имаме брада или много така, ще монтираме малко по-напред. Разбира се, не е там, искаме зад да стабилизира. Толкова, колкото може да осигури свобода, близо до задната свобода. Но ако имаме брада, малко по-натам или малко тук да оправиме брадата, няма да пречи. Решихме всичките тези неща и идва един друг момент. Как да монтираме тези? Да са прави? Да има малко ляво, малко дясно? Ако ще монтираме прави, разбира се, ще лети много добре, но от момента, който няма да върти много, няма да е много стабилно след 30 метра. Няма да е много стабилно. Оп, и ще падна. Сигурно стрелата ще върти или дясно или ляво. Защо? Защото тативата, както е правена, е лепена. Правена или надясно, или наляво. И от момента, който ще излезе или наляво, или надясно. От тетива. Как ще намериме това? Ляво или дясно. Как лети? Много лесно. Взимаме една стрела готова. Тази. Пускаме, без да монтираме, с маркера една линия. Взимаме лакът. Гледаме къде е линията. Горе. Няма значение. На 2 метра. И гармиме. Тум. Отиваме там и гледаме къде е линия. Малко ляво е линия. Върти наляво. Малко дясно е линия. Върти надясно. Защо това трябва да знаеме? Оптимално е хубаво перата, ако ще монтираме направо, никакъв проблем. Перата са оптимално е добре да монтират, ако искаме с градуса, от страната, където върти стрелата, както излиза от лъкът. Оптимално. Но и от тестове, които правиха всичките, единствено, които гледат, например, ако върти наляво и монтираме
с десния агала, перата, както излиза наљаво, след 2-3 метра варти надјасно, заштото од перата дава. Както видяха и на тестове, няма разлика. Нито на скорост, нито на попадението. Но физическо, както разбираш, од една страна ходи наљаво и верне надјасно, това физическо не е најоптималното. Од другата страна има две школи. Не школи, хората които говорят с такива и занимават. Всичките казат, од едната страна казат, не, аз ще монтирам само надјасно, заштото когато удари на мисената, не на животно, или на живото, на мисената, заштото всичките режби правене така, както удари на мисената од обратно, няма да излезе. Ако е надјасно. Заштото всичките од другата страна. Няма да излезе. Саштото на животно. Заштото няма да е лепено тука, няма да излезе, се обива. Затова само надјасно. Да, другите идват и казат, да, но мојата лак дава наљаво и аз подобре лети така. Да, и това е една тема, којто до тука треба да говориме, няма повеќе. Ние гледаме оптимално каде варти, там монтираме перата. Зашто намонтираме на агала, на градуша? Заштото лети подобре. Колку агала? Не треба многу. Какво е многу? Малко е 1 градус, 2 градуса, нормално. Повеќе од 3 градуса до 5-6 максимум, повеќе е многу трудно, специјално на тези многу тънки стрели, да лепиш нешто одгоре на повеќе од 5-6 градуса. Зашто не е толкова добро? Заштото видяхме след няколку метра, когато сам са многу агала, многу хеликал на англиски, варти толкова брзо и на един момент прави като парашут. Уп, и падна моментално. И не знаеме това колко е. Но колко далече. Ако гармиме пак на дистанция ближо до 40-45 метра, няма да имаме проблем. Но ако някой иска и по-далече, там трябва това да мисли малко. Едното това, което видяхме, пробвахме всичките, агала градуса до 2 градуса е најоптималното. Варти хубаво, стабилно и лети доколкото далезе можеш. За това е. Сега, идва момент, решихме, видяхме каде, какво, как да лепиме. Процедурата да лепиме. Какво трябва да имаме? Разбира се, трябва да имаме лепило, специално за пера, който веднага лепи на секунди. Не трябва повече от секунди, иначе няма да лепат. Трябва да имаме някъде как да лепиме тези 2 градуса, които говориш. И как ще бъде точно? Там има различни модели от много фирми. Тук аз имам 2 различни. Тази от американска, доста скъпа. Тази една друга, май пак тази американска от Штатите. Повече използват тази, който е много добра. Имат плюс и минуси. Ние ще правиме сега, да видите, една стрела с едната и една с другата. С тази ще правиме с тези по-късите, по-високите, на тази, с много голям градуса и с 3 пера, и тази 4 пера с 2 градуса. Всяка фирма рекламира и друго как да лепиш. Например, тази фирма так иска преди да лепиш, преди да пуснеш лепилото, малко е като да чистиш със спирт.
които, разбира се, продават на фирмата, защото искат пари, но и от други фирми стават. 2 пати правиш лепилото и лепиш. Не е на ръка. На тази стрела ще лепиме 3 пера от тези малко по-широки и по-високи. На голям градуса ще опитаме да лепиме на 5 градуса, да видим разликата. 3 пера. И на другата, на тази, ще лепиме 4 на 2 градуса. От други пера, от тези. По-ниски, но 4. Разбира се, трябва да е всичко е построено както трябва, на градуси. Това трябва да видиш в инструкции от продукта, как да строиш и да правиш. И разбира се, когато е всичко строено, после взимаш перата, слагаш тука, има линии горе-долу където искаш и пробваш без да лепиш, без лепачка, да е точно всякъде. Другото същото, има перата тука. Това работи малко различно. Тука казахме, ще лепиме 3 пера. Преди процедурата правихме една линия с маркера, където беше спайна. От момента, който ще има 3 пера на 120 градуса, едното ще пущаме отгоре и другите 2 долу. Строиме тука така лепачката. Тази пера, както казат американците, кок вейн. Кок е като петел. Да е горе. Сега, каква е процедурата? Разбрахме колко напред и назад да е монтирана и процедурата. Имаме лепилото и имаме и този, казат, праймер. Това е като спирт. Малко провериме тук, да, работи, не е много. 1, 2 пъти оставяме към близо до 10 секунди, но няма да оставим много, защото трябва пак и лепилото малко точки. И сега цялото да ходи всякъде. Не искаме да оставиме дупки. Трябва всякъде. Идваме тука. И държиме малко. И махаме така. Готово. Въртиме. Готово. Пак да чистиме. И от другата страна. И вече тази стрела е готова. Аз слагам нещо допълнително с едно друго лепило, което е малко като силиконово, малко като гумено. Това трябва повече време да лепи, но реално не лепи. Аз слагам тук пред перата една точка. Толкова. И от задната страна.
една точка. Какво прави това? Ще видите, след 5 минути няма да е възможно да видиш точката. Но, когато, например, тренираме, много пъти влиза вътре на мишена да стигне до перата. Ако няма нещо там да държи, ще отваря. По-здраво е така. И разбира се, когато лети. Взимаме другата лепачка, която правихме. Строихме на 2 градуса с други пера. Същата процедура. Няма нещо друго. Този материал е различен, по-твърд и по-трудно да лепи. И държиме тук малко. Гледаме, няма да има дупки. Всякъде да има лепило и няма да има дупки. Да е равно всякъде. Разбира се, има лепило навън, но ще чистиме. Достатъчно. Дръпнаме. Взимаме с това и чистиме. И въртиме. Когато тренираме, е добро за първия път, например, ако имаме 12 стрели, да гърмиме и 12, да видиме попадението, как летят. Ако видиме летят еднакво, не трябва всеки път да играеме с 12. Ще имаме 3-4, които тренираме, и другите ще пазиме. Е готово. Пак с този лепило малко, една точка. Взимам един маркер и виждам едно номерче тук. Тази е номер 1. Същото там. Когато излизаме и почваме и гърмиме тренировката, преди взимаме и гледаме, номер 1. Стреляме. Номер 2, 3, 4. Помниме, когато отиваме там на мишената, гледаме, едно малко наляво, втора, трета е, едната нещо трябва да правиме. Какво да правиме? Не може много неща да правиме, но пак ако видиме някаква голяма разлика, може да махаме пак инсерт, затова казаха преди не с епокси, но с другото. Лепило, колко топло, да махаме, да монтираме пак, защото повече пъти от тук, отпред, не отзад. Ако видиме, защото не са от най-скапите, може да са малко криви, ще видиме как въртят, може да въртиме малко ног, малко 90 градуса. Да гърмиме, може да дойде. Малко тази една друга история, която може да говориме нататък, как може да построиме всичко, да гърми еднакво. Но те са готови. И може да видим и колко излезе като грейна. Вече тази 278.9. Ако ще пуснаме 100 грейна, напред е 380
80 близо. Много лека е, не е за много силни лъкове, защото кажаме 5 пъти силата. Ако ще разделиме 380 по 5, колко излиза? 70 и нещо. Минимум. Това е. Не може да пример с един лък 80 паунда да гармиме тази. Може да имаме проблем. Да счупи. Трябва да има тегло на тетива. Същото това да видиме. Този е 306. Може някой да каже защо има разлика. Каква се е разлика? Горе-долу тези са едно и също. Разликата е следната. Първо, тази е 340 спайн от тази фирма и някъде тук пише този Great Perins GPI, който е 8.9. Гледаме тук, този е 300 спайн от тази фирма, GPI Great Perins 901. Веднага те са по-тежки от тези. Другото, тук монтирахме, както помниме, имаше един инсерт и този колар. Заедно тези, аз знам, това е 25 грейна, другото е 20 напред, 45 има напред това, веднага. Другото, този алуминово е 18 грейна. Много лек. Имаме 3 пера, 4 пера. Този нока е към 5 грейна, този е към 9. Но цялото конструкция тази е по-лека. Затова имаме разлика тук. И сигурно попадението е различно. Няма да лети едно и също заедно. Не. Тези са съвсем различни. Не може на една пушка 308 да пуснеш 3006 и да гърми. Не. Не може. Това е тук. Тази е със стрелите. Много важно. Не е една тема, който може да говорим 5 минути. Може да говорим много дни. И няма решение. Не е като инструкции на една машина. Отвариш, изпиша там, бутна това, прави това. Не. Много важно е като на патроните релодинг, това повече. Трябва да правиш сам, да знаеш, или да имаш някой много опитен и да кажеш аз искам това и той да прави, но трябва да знаеш точно какво искаш и се разбереш само когато почнеш да играеш. Това е голяма играчка и когато идва и момент да ловуваш с това, с стрелата, там ще видиш много различни неща. Попадението, пробиването, ако върхове стават за тебе, къде трябва да гърми животното, агала, мястото, какво животно, за какво, много различно. Много детайли, но много важно, защото кажаме, от нас до животното, това е. Оправихме всичко вътре в апартамента, на работилница, тренирахме доста, вътре на 3-4 метра, не трябва повече, знаеме всичко работи както трябва, решихме стрелите, оправихме стрелите, ние сме готови и дойдохме на едно хубаво място, тихо, няма да има хора, деца, куцета и да имаме до хубаво време. Както и с пушките, трябва да първо безопасност. Затова казахме, няма да има хора близо до нас, около нас да играят деца, топки, куцета. От другата страна, където ще пуснахме мишените, да почваме да гърбиме, е хубаво да имаме нещо отзад,
да осигуриме стрелата, заштото ние за првиот пат сте почнали да гармиме и може да губиме мишената. Мишената не е многу голема и затова е хубаво да имаме нешто като бакстоп. Треба да почнеме да строиме мерника. Както на пушките, на повеќе пушки, оптиката ја строиме, правиме зеро, както кажаме, на 100 метра и така с лъкове зерото е на 20 метра. Взимаме някакви, не знам, аз взех такива малки конуси, може да намери всякъде, пишаме всяка 10 метра, 20, с един далекомер мерниме 20 метра, 30 и нататък. И почна тренировката. Сега се строиме мерника. Преди да почнаме, защото, както казаме, тези са ловни лъкове и са много силни, трябва малко тренировка за нас. Не директно от вкъщи вътре да излизаме и да почнаме да дребнеме. Една такава банда, правиме малко тренировка, колкото трябва за всеки един, да сме готови. Оставиме на място и сега, защото до сега стреляхме до 2-3 метра. Не знаеме отдалече как ще бъде попадението на стрелата. Отиваме пак доста близо и почнаме оттам. Да ходиме на 3 метра пак и после малко по малко да стигнаме до 20. Малко по-далече, отколкото играехме в апартамента. Но мерника е така правено, както на апартамента, на 3 метра, на 2-3 метра може да оцелиме. И пробваме първия изстрел. Много важно, няма значение сега да оцелиме точно в центъра. Искаме да влезе в мишената, да разбереме горе-долу къде е попадението. Трябва да кажаме на всеки път, трябва да имаме една и съща форма. За всеки един е малко по-различно. Това е друго, трябва тренировка с треньор, това е нещо друго. Но всеки път трябва едно и също. Защото ако един път не хванаме добре лъка, играе по-натам, другото е различно, може да изгубиме. Почнаме с първия изстрел да разбереме къде е попадението. Не бързаме, спокойно, сигурно. Гледаме попадението, сега е в центъра, влезе в мишената. От момента, който осигурихме от 5 метра стрелата влиза в мишената, може да продължиме да стигнаме до 20. Както виждаме тук на мишена, имаме тиксо, хоризонтално и вертикално. Най-важното сега е да строиме мерника, стрелата да удари хоризонталното. Най-важното. После малко ще преместиме, както на оптика на пушката, мерника ляво и дясно да стига стрелата. Как ще стана това? Където удари стрелата, там преместиме мерника. Стрелата удари надясно, преместиме мерника надясно. Не обратно, надясно. Стрелата удари наляво, премериме мерника наляво. 20 метра. Нещо важно, защото ние цялата тази подготовка е за лов. Когато ще ходиме, ще излеземе за лов за първия път, ще използваме пак далекомера. Много добре е да имаме един и същия. Всяка фирма са много точни новите далекомери, но може да има малка разлика. Може да има 1 метър разлика. С тези лъкове до близо до 30-35 метра, този 1 метър не е толкова фатално, но
ако е малко подалеце, на 45 метра, например, този 1 метър може да е 10 сантима. И ако говориме за една мишена, едно животно е като сарантак, е като размер, тези 10 сантима може да е не на тялото. Или да раниме. Не трябва. Затова далекомера един и същия всеки път. На тренировката и на лов. Ще гармиме минимум 3 пъти. От едно и също място. Защото може грешката да още от нас. Не бързаме. Сега, не стреляме повече 3 пъти. Защо? Защото, както казваме много пъти, тези лъкове са много мощни, имат много сила и почваме да уморяваме. Затова, толкова колко трябва да оставим лъкът тук, да ходиме да извадиме стрелите, е достатъчно малко да дойдеме пак на форма. Отиваме да видиме какво стана там на мишената. Гледаме тук, имаме една добра група. Не в центъра, малко по-нагоре. Едната почти в центъра. Трябва малко да гармиме още един път, защото тази група може да е от нас. Идваме пак тук и гледаме. Едната е почти до другата, в центъра, една до друга. Тази е малко от мене, аз разбрах както ставих, но ние сме много добре на 20 метра. Може да продължиме. Ние идваме сега на 30 метра и ще почваме да стреляме от тук. Колкото по-далече, толкова е по-трудно да оцелиме центъра. Същото е като пушката. Тук няма да сравниме с карабината, по-добре да сравниме с ловна пушка, с бренеке. Колкото по-далече, толкова по-трудно. Затова трябва формата да е оптимална, най-добрата и повече изстрели да осигуриме центъра. Това е изстрели от 50 метра. Групата е много добра за 50 метра. Ние много доволни, мерника както трябва. За днеска ще приключихме. Ще почваме утре пак, други ден, защото, както кажа, тези лъкове са много силни, трябва сила много. Този специално, който сега играем, е малко повече от 80 паунта. Много е. Трябва почивка, друг ден да има повече слънце и пак ще почваме.